Здравейте хора, днес ще ви покажа как да се направите пряк път до някакъв интернет сайт. Значи за начало ще трябва на десктоп да натиснете десен бутон на мишката, създай, т.е. New и шортката, там създавате си пряк път и след това тук пишете линк към сайта, например към Facebook, www.facebook.com и давате Next. След това тук пишете как да се казва файла, така, и Finish. Така, ето го. Ако не искате да сте с Internet Explorer, трябва да си стеглите Mozilla и тук ще ви става на Mozilla. Те отворяте го и ето така. Е така можете вече да се влизате, нали? Обаче искате примерно да сложите някоя икона. Сега ще си изтегли от нета. Така, влизаме в Google и така. Тук пишем Icons. Добре. И даваме на ето този сайт тук. Ще има линк към сайта. И да. След това тук на Browse. Той тук става, ама пишем на Browse тук. Тук има най-различни иконки. А тук има на Facebook, ама искам по-яка. И пишем тук Facebook. Така. И всякакви яки иконки. На капачка има, на Twitter тук. Ко търси, не знам. И тук също. Добре. Значи те всички са яки, бе. Айде тая. Или не, друга. Друга. Е тая. Окей. Всички яки, бе. Добре. Айде си едно. Е тая. И давате Download Eco. Така тегли се. То също и тук го има пак, като ще го дръпнете. Ама ще го изтрия. И така. Сега, как да сложим иконата, как да сложим тази снимка в вид на икона на ето този файл. Значи, даваме отгоре с десен бутон така, свойства, Properties и Change Icon, след това Browse, така намираме си го, така еде го и Open, след това OK и OK и еде. Така, тази снимка вече не трябва и еде. Мога да си влизам тук да си правя кефчета, мефчета. Еми да, това беше от мен. Аз бях Денис GGG. Надявам се да съм ви помогнал. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се за мен. И до